Добър вечер в петък, 29 ноември. Аз съм Юксел Кадриев. Трус в Министерския съвет. Премиерът поиска и прие оставката на социалния министър. Бисер Петков е подал оставката си след разговор с Бойко Борисов. Това е вторият път в рамките на по-малко от година и половина, в която Петков подава оставка. Десислава Ризова с подробностите от Министерския съвет. Добър вечер! Добър вечер! Столът на социалния министър много отдавна се клати. Неофициално това съобщиха за BTV от Министерски съвет. Официално обаче в мотивите записано, че темповете, с които министерството работи, не отговарят на обществено-политическите реакции и очаквания. Неофициално. Какви са причините? Те са няколко. На първо място, реакцията при кризата с майките с деца с увреждания миналата година. Липсата на обяснения за втория пенсионен стълб. А в последните дни и кризата с болничните. Твърди се, че това, което е преляло капката и била последната капка в търпението на премиера, е вчерашната бюджетна комисия. За нея има две версии. Според първата, Бисер Петков се е разбрал с патриотите зад гърба на премиера за социални придобивки за военно-инвалидите. Според втората версия, по предложение на БСП са гласувани 5 милиона лева за увеличаване на заплатите на социалните работници. Преди време Бисер Петков беше поискал тези пари, а финансовият министър Владислав Горанов му ги беше отказал. Той е избран за социален министър на 4 май 2017 година. През 2011 беше назначен от парламента за управител на Националния осигурителен институт. 4 години по-късно става министър. Бил е и заместник-председател на Комисията за финансов надзор. През лятото на 2018 той подаде оставка заради протестите на майките на децата с увреждания. Причината – невъзможността да овладее създалото се напрежение. Кой отряза главата на министъра? Тя бе втората за кабинета Борисов 3. Преди него кабинета напусна здравният министър Николай Петров. Оставка за кратко хвърли и енергийният министър Теменужка Петкова. Но и нейната, както и тази на Бисер Петков, бяха отхвърлени от министър-председателя. Да направят така, че тази тема да ми се махне от главата и на мен и на всички вас. Така не, че оставката е депозирана. През август 2018 година оставки подадоха още трима министри. След катастрофата при Своге, постовете си напуснаха Валентин Радев, Ивайло Московски и Николай Нанков. Правителството напуснаха и земеделският Румен Порожанов, вицепремиерът Валери Симеонов и правосъдният министър Цецка Цачева. Социалните реформи не се движат достатъчно бързо и може би това е причината за оставката на Бисер Петков. Това пък каза в предаването Лице в лице евродепутатът от ГЕРБ Емил Радев. Припомням ви, че тази оставка в навечерието на приемането на бюджета. Ето какво мислят и социалните партньори по темата. Господин Петков е професионалист, компетентен човек с опит от Комисията по финансов надзор, Националния осигурителен институт, Министерството на труда. Нерешените проблеми, които и работодатели, и синдикати, цялото ни общество очаква. Телка, болничните проблеми в кодекса на труда. Всичкото това предполага решение в няколко министерства. Не само в Министерството на труда, и финансите, и Министерството на здравеопазването. Не може да се вмени като упрек към Бисер Петков за болничните, тъй като нещата са много по-големи. И те са много по-големи от министъра на труда и социалната политика, който и да е той. И нищо чудно, какъвто е любими маниер на това правителство, да има някъде в цялата тази работа и недобра оценка на, както му казвате вие, пиара, за да ни разберат хората, на публичното представяне на дейностите. Така че те да се харесат. Нищо чудно и това да е. И така, кой ще наследи Бисер Петков на поста? Спекулациите вече започнаха. Неофициално се говори за две дами, които биха могли да наследят Бисер Петков. Заместник министъра на социалните грижи Зорница Русинова и заместник министъра на образованието Деница Сачева. За сега обаче официално никакви имена официално не са излезли. Десислава Ризова за промяната в кабинета.